Обединените патриоти трябва да се явят заедно на евровота през май. Въпреки данните от последните проучвания, от ВМРО смятат, че при добра кампания и общи действия, трите партии от малката коалиция могат да изпратят трима евродепутати в Брюксел, обяви депутатът доцент Милен Михов. Социологическите проучвания показват, че и в Европа, и в България Патриотичната вълна се ползва с подкрепа и реалността ни дава основание да смятаме, че трима депутати при една добра кампания, единство и мажоритарно подредена листа можем да бъдем, могат да бъдат реалистично постигнати. В началото на новия политически сезон разговорите за това, кой да оглави листата на патриотите, започват още на първия коалиционен съвет във вторник. Милен Михов отново потвърди, че ВМР още предложат начало да бъде досегашният евродепутат Ангел Джамбаски. Друга важна тема, която ще се обсъжда на съвета, е за подкрепата от страна на Обединените патриоти и за преговори с Съединените щати за закупуване на изтребители F-16. Лидерът на НФСБ Валери Симеонов поиска процедурата да започне от начало и така постави под въпрос гласуването сряда, защото и БСП воля и ДПС се обявиха против решението на кабинета. Господин Валерий Симеонов изрази във вашето студио, доколкото си спомняме ново лично мнение. Ние ще разговаряме и ще го обсъждаме този въпрос в групата «Много отговорно». Мисля, че има много сериозни аргументи това да бъде разяснено и обяснено. Според Михов, който е член на комисията по отбрана в парламента, въпросът дали ще купуваме F16 не е предрешен. Той обаче беше категоричен, че по-лош сценарий от нова процедура няма. План Б не е добър план. Започването на нова процедура е най-лошия вариант в данната ситуация, защото това за пореден път отлага е, въпроса за модернизирането на нашите военно-въздушни сили. Това, което разполагаме МиГ-29, дори и поддържано в добро състояние, на прага на своите технологични е, възможности, на своя жизнен цикъл, така че това ще бъде най-лошия вариант. Милен Михов определи като популизъм поредното искане на оставка на вице-премьера и министър на отбраната Красимир Каракачанов от страна на Воля заради решението за изтребителите и протестите във Войводиново.